Здравейте, здравейте, приятели на Атоми! Отново сме заедно с следващия въпрос и следващият отговор относно продуктите и бизнесът Атоми. Днес е 21 март. Честита пролет. Вчера дойде пролетта. И за днес въпросът е следният. Кои от продуктите Атоми препоръчвате за контрол на теглото? Така. Имаме два базови продукта, които помагат за контрол на теглото. Първият, най-вероятно, хората, които отдавна слушат, се сещат, че става дума за този продукт. Pure Tea. Pure Tea на Атоми, чаят на Атоми е един от продуктите, които помага за контрол на теглото. Едно пакетче на ден е достатъчно. Разтваря се в топла, хладка вода, в студена не може да се разтвори и едно пакетче Pure Tea е равно на 33 чаши конвенционален Pure Tea. Значи, този чай не е уникален само на Атоми. Той е много известен, основно в Китай, в азиатските държави, в Европа не толкова, но е супер концентриран. Едно пакетче от нашия е равен на 33 чаши от конвенционалния Pure Tea, ако сте имали. И така, вторият продукт, който също помага за контрол на теглото, е този продукт Apple Phenon. Apple Phenon, не Атоми, това е желе от ябълка. Ето как изглежда. Едно стикче. Този продукт не е на разположение в Европа. Надяваме се към края на тази година, че може да го пуснат. Няма все още потвърждение и гаранция. Ние го доставяме от Аджимол от Корея. Който иска, може да си го поръча. Едно пакетче на Jelly Stick Atomy Apple Phenon е равен на 40 ябълки. Това са полифенолите, които съдържа една ябълка. 40 ябълки са тук в едно пакетче Jelly Stick. Много е вкусен, много е приятен и наистина работи за контрол на теглото. Чувството за глад изчезва. Има такъв ефект. Така че няма да влизам в подробности. Ако искате да научите повече за тези продукти, можете да се свържете с мен и вече в един частен разговор, по-дълъг разговор, можем да обясним защо тези продукти помагат за контролът на теглото. Много хора имат този проблем. И е ясно, всички го знаят, но не го спазват. За да се контролира теглото, за да отслабне човек, трябва да намали рязко въглехидратите. Не мазнините. Много хора все още си мислят, че мазнините са причина за напълняване. Не. Въглехидратите, основно захари, всякакъв вид рафинирана захар и пшенично брашно и всичко свързано с брашното. Най-вече от пшеница. Така че въглехидратите, картофи също, рис, тези неща ви трупат килограми. Така че намалете колкото се може повече въглехидратите, 3 пъти на ден хранене, не 5, както повечето хора го правят. И теглото със сигурност може да се контролира. Това е за днес. Тези два продукта на Атоми ще ви помогнат в контрола на теглото. И Хемохим също помага, защото Хемохим, този продукт, има много други съставки, които подобряват метаболизма на тялото
Така че можем да включим дори и хемохим за продукт, който помага за контрол на теглото. Хубав ден на всички желая! Чао!